Когато се отречеш от себе си, ти не само се отказваш от своите мечти, а и от хората, които са повярвали в теб. От хората, които са те окуражили, хората, които са видели твоя потенциал и те подкрепят дори тогава, когато ти самият се съмняваш в себе си. Твоето семейство, приятелите ти, менторът ти, те са инвестирали в теб надежди и вяра. Те са те окуражавали и подкрепили, били са на твоя страна в трудните ти моменти. Когато почувстваш, че искаш да се откажеш, спомни си за вярата, която хората имат в теб и си спомни, че пътят е по-важен от теб самия. Всяка стъпка, която те приближава към целта, е начинът да отдадеш чест и признание на тези хора, които са вярвали и вярват в теб. Всеки път, когато продължаваш напред, дори да е много трудно, ти им показваш, че тяхната вяра и надежда са си стрували. Та следващия път, когато решиш да се откажеш, спри за миг и си помисли за тези, които те подкрепят. Нека това ти даде сила и кораж да продължиш не просто заради себе си, а и заради всеки човек, който е бил до теб. Защото когато ти продължиш да вярваш в своята мисия, ти вдъхновяваш и другите да повярват. Така заедно ние израстваме и сбъдваме.